Здравейте, геймъри и геймърки, аз съм Зак 5.7, здравейте и добро дошли в днешното видео на Brawl Stars. Днеска ще играем Brawl Stars, ще дигнем ръв с 500 купи, евентуално ако успея за... И дали беше трудно да направя 30 000 купи? Никак не беше лесно, не беше пълно с реч, които вчера и ми се падна то спин, който е бруталка. Който е бруталка, защото вече имаме всичките пинове на пени без сада, който е... Кютов и Тенкса, който е най-добрият Тенкс в играта, защото знаете, че тя не ти се Тенксва, а просто е ядосана. И това е яко. Както също може да видите, че доста от героите съм ги дигал на бая-бая. И нека да не говорим относно Байран, защото аз най-много го мразя него. И да, ще разберете защо, само ако се загледате малко в самия Байран, ще разберете защо го мразя. Но както виждате, другите герои са на доста добра позиция. А сега започваме. Но преди това... Лайк, сабскрайб, също така имаме клан, който вече е на 39-то място в България. Чакай. Май ме излъгаха, но сме на 39-то място, ако не се лъжа, в България. Нека да провериме магията. И сме на 39-то място в България, затова може да влезете. Имаме две свободни места, като, както гледам, май скоро пак ще почваме да кикваме. Тези потъм, така, обещал съм на по-далеко да не го киквам, но Денис Бега, който не е играл 4 дни... И такива, които не са играли от бая време, като Бебе Наско. Даже, гледате ли? Бебо Наско. Окей, вече е готов. Та, наслаждайте се на клипа. Нека да започваме. Първо ще играем с ръвс на най-омразната ми карта на Solo и Duo Showdown. Защото когато играх Байрана, отново Байрана, просто рейджвам, защото се джумвам. Защото нали знаете колко са тромави героите. И да... А, също е хубаво само да не умра веднага, бе, все пак да демонстрирам екви умения. Ултимейтът на Ръвс му дава 700 живот и 20% повече демидж, което е доста опнато и това е като супера на Итбит, но с демиджа да му е по-слаб и за Forever, което е горе-долу добре. Важно е само да не умрем. Това е важното. Тъй, че Ръвс и Итбит и Пам, maybe... Просто става едно комбо за демидж. И просто това е наистина нещо тежко. Ако имате кое за демидж и гледате с приятели, на 3 върху стрим, както аз не правил, може да направите за комбо 8-бит и Ръвс. Ръвс ви дава буст, 8-бит ви дава буст, и вие играете Дарил или който ви е герой за демидж и правите фри демидж веднага, бързо и лесно. Една игра. И после как съм направил ето този демидж с фикото, който ще видите на вас, на тази снимка, точно така, без Ръвс. Не знам как, магия, просто спам to win, както е Самбър. Нека да продължаваме. Както виждате, Ръвс има бая малко кръв или бая го... Бързо му я свалят. Гадното е, че просто е така стоят и не се респаунват. Поне на соло да не се респаунваха, де, а не да стоят и да ме дразнят как светят. И да ни казват, виж ме, аз съм тук и съществувам. И това е. Съществувам, това е най-важното да ти кажа. Са най-големите врагове на Ръвс са Дарио и Едгар, Бул, такива, които може да дашват. И да... И да, това е. Такива, които може да даша, за да може да се забият в него. Най-гаден е Дарио, според измислям го много гениално. Според мен, защото ми... Какво да ви кажа, ако е с първия Star Power, той защитава, Ръвс изхъбява и трите амото, защото знаете, че Ръвс може да спами. И за Ръвса става малко така гадничко. Ако естествено Дарио е с втория, малко по-трудно ще стане, но Дарио е непобедим, когато е с първия щит и е срещу Ръвс. Естествено, че трябва да има супер и да се забие в Ръвса, не? Логично. И да не ми се, не се знае, казвам. Не се знае дали ми се е паднал и аз се наврях, както виждате, и спайковете са ми големи врагове, защото виждате... Вижте просто... Просто вижте колко е приятно. Не знам... Това... Купих си пин пака в шопа. И ми се паднаха още по Magic Pins. Хаштаг Рейч Ралица. Моля да ви. Искам да го хаштагнете това. Много е важно за мене да се пишат хаштазите. Защото хаштаг е хаштаг. Хаштаг.
Хаштаг Ръвс. И това е предпоследната игра. Но пак я взема на първо, чакайте. Къде го хвърлям там, бе, че то на мен ми трябва. На мен ми трябва Стар Пауър, той да чупи стени. Това е понякога полезно, понякога не е. Но, но като имаме предвид, че Ръвс се зарежда ултимейта всяка игра, поне по три пъти, както виждате. Бая полезно ще е да чупим и някой тук там е стена. Както виждате. Аз ги хвърлям тук там в някой рандом стена, ама не ги щупвам. Защо ли? Може би, защото нямам Стар Пауър. Аз го включих вчера. В 00 часа. Много мраза лута. Много мраза. Не знам, но на хората нещо им се падат амбари. Затова влезте в клан, за да ви се падне амбара, ако я нямате. Ако я имате, някоя легендарка. Ако имате всичките легендарки, иначе сте пейтвини и не заслужавате повече късмет. Дано скоро излезе между другото и кит, за да пусна анбоксинга. Както знаете, аз имам огромен анбоксинг. И да, дано бъде скоро, защото ако не е скоро, ще се караме. Окей, Сърджи го така удари хама, не направи нищо. Защото се забива вода. Ще е яко да може да изсъхва водата. Да има някакви течения или нещо. Ще е яко, ама няма да го добавят. Окей, шесто място. Не знам за какво ми се случва като играя на... Така на видеа. Ето да ви покажа. Мога да ви покажа как играеме на видеата. И после как играеме преди видеата. Ето, това са преди видеята. Тук играхме с господин и госпожа. Чайте, какви бяха Power Rangers и Светослав. Малко позагубихме, ама нищо. Както виждате, ето, първи ранг, първи ранг. Трети ранг, трети ранг, първи ранг, първи ранг, първи ранг, първи ранг. И така нататък, и така нататък. Хора, ако искате още такива видеа, оставете лайк, абонирайте се, влезте ми в клана за късмет. Чао, чао и до нови срещи. А хора, казвам се, че не записвам, но тя дойде, аз си пратих пиновете на Кроу и да, тя ми написа, че съм гей. А после аз си флекснах два пъти. No, I'm lucky. Затова влезте в клана, за да се чувствате и вие lucky. И как гледам, се отказвала от живота. Както гледам, наистина се отказвала от живота. И да.